Здравейте на всички, аз съм Нели. Днес ще си направим едни много вкусни, лесни корабийки или бисквитки. Започвам веднага с приготвянето, като ще си разбием две яйца с 120 грама захар. Разбиваме добре, няма нужда от миксер по този начин. Прибавяме 150 мл олио. Това са бисквитки без масло. Ще видите и без кисело мляко, без мляко. Много са лесни просто. Разбиваме ето така. Ще си прибавим и кората на един портокал. Разбиваме. Прибавяме щипка сол. И към брашното ще си прибавим един бак пулвер. Разбъркваме. И започваме да прибавяме постепенно. Ще си прибавим и 50 грама шоколад. Продължаваме. Намесваме добре. Сега от сместа си правим еднакви топчинца. Ето по този начин и ги нареждаме в тавата. Правя ги на око. Ако искате, може да ги премерите на кантарчето, да ги разтеглите, но просто няма смисъл. Ето вижте, става почти еднакви. Така нареждаме всички. Ето нашите корабийки са готови и ги слагаме във фурната да се пекат. Включила съм на 180 градуса и ще ви кажа за колко минутка са готови. Ето ги нашите корабийки са готови. Вижте колко са красиви, много добре са изпечени. Погледнете, още са много топли. След малко ще ви разчупя една. Наистина са много вкусни, ухаят. Това са корабийки с шоколад и с кората на портокал. Пробвайте да ги опитайте да ги направите. Наистина са много, много, много вкусни. Пишете ми в коментар дали са ви харесали. Ще се радвам на всеки ваш коментар. Това е от мен. Много ще се радвам, ако мога да ви бъда полезна.
хрупкави, крехкички, просто са много сполучливи. Много са вкусни.